Тая декларация с кордона вътре пише, че ново начало се съгласяваме да нямат председател на Народното събрание, да нямат заместник-председатели, да нямат председатели на комисии, да нямат в парламента и да нямат техни хора в регулаторите. Нито едно от тия неща не се случи. Те нямат председател, ще стигне и до там, нямат заместник-председател, нямат председатели на комисии, нямаха министри, нямаха и издигнати кандидатури за регулатори, които да бъдат приети. Само да припомня нещо, което упорито се опитвате да изпаднете в амнезия и си блъскате главата в стената, за да забравите. Когато бяхте в сглобка с тях, така наречената сглобка, която я роди ваш депутат като термин, те имаха заместник-председател на Народното събрание, ново начало, имаха председател на комисия, ако не се лъжи, Йордан Цонев беше на бюджетна комисия. Вие правихте бюджета заедно с тях. Всичките тези бюджети, които докараха страната от това положение. Приехте закони за увеличаване на доходи заедно с тях. Променихте Конституцията заедно с тях и там стоят подписите на Делян Пеевски и вашите лидери. Той ви ги показа и на други закони, на които сте се подписвали заедно. Лично вие с Делян Пеевски. Тук ми е много забавно как му знаете кабинета, защото сте ходили често там. Затова го и знаете. Вие избрахте конституционни съдии заедно с ДПС. Издигнати заедно с ДПС и с ГЕРБ. Лицемерието, което ви е вродено, наистина е достойно за уважение, защото аз рядко съм виждал толкова нагли лъжци, които да забравят какво са правили и да твърдят, че не са участвали в нещо и след това да скачат срещу този, който сами поканиха, за да работят заедно с него. Така че сега бюджет няма заради вас. Социални повишения няма да има заради вас. Синдикатите долу ще дойдат да питат вас за всички неща, които трябва да слушат, защото вие провалихте бюджета. И в момента сте като пиандурник, който се е събудил на другата сутрин, го цепи главата с тежък махмурлук и усещате, че последствията, които ще се стоварят върху вас.